Учителят любим. Учителят любим сякаш образ никога недостижим. Образ близък и на дистанция, чиято цел е моята еволюция. Учителят любим. Той е винаги до мен, когато аз достигам нов връх покорен. Учителят любим, той понякога става невидим и само с присъствие той чува и усеща къде се развива приказка гореща, къде кипи емоция в клас и учениците се смеят в захлас. Учителят пристига тогава. Духът в клас сериозно се навдига. Някой път дори и страх се открива за то, с който учебника не желая да повдига. Учителят е главният водач. Той е винаги голям разказвач, отдаден на любов към всички поколения. Той създава ни основа за житейски приключения с истински умения. Учителят с главно У. Той дава ни пространство да развием онзи вътрешен дар и на себе си да станем господар. Да дадем на себе си и на света онези чудеса, които той с години дава на класа. Пример на отдаденост неземна, която живее в учителската душа. Пример за кураж и сили. Да се раздава без да мисли какво получава. Учител да си ти не е занаят. Учител да си ти, това е избор до живот. Да задвижиш поколения напред, съзнания и мироглед, тласкащ цялото човечество напред. Честит празник!